Спахме в резервуара така за радиатора. Радиатора сечен за чистачки. Трябва да се дърпаме. Трябваше да дърпате, вие сте много прости бе. Сваляте долното съединение и изтича всичко. Кой се сети тогава? Кой да се сети, викаш? И бащата си пак, голямо важното му ще смиш радиатора. Може да се запали! Слави, че се запали, бе! Запали! Пеца, това ако се откъсне ще стане много лошо. Как прави дъга отстрани човек? Аз да си залегна. Запали си газа. Това беше праднава, довиждане. Не се запали случайно. Петре, Петре. Пламчо. Не е верно, най-бързо е печели. Ай, скачате всичките, това е. Скачите правилно. Дънки, знаеш как го... Кой иска да се включва в момента? Никак. Какво? Никак, това беше, защото имаше сигурно и такова от тях. Ти улити си. Те са топът, но ти трябва да... Топът са, ама запалиха, защото е паднало и такова по тях. Не само едни. Кой ме запал? Чай малко, къде си? Нищо като гледам май нема. Къде си дилката? Ето ви запалки. Нищо той дори не усети, толкова беше усетил и жегата, ще се усети Добре, сам Ваня, да мамо, бяга. да пред камерата, моля ми застанеш. Не се съобразиш с обратно. Сега ми близо Не се приема. Не се Нали? приема. Не се приема. Ти ги написни. Какво викаш? Само ги окей. Само да не ти влядам в очите, ей! Още ги вътре, едно ще ли почва да въртиш. Пали, вече нямам кофичка. Ето запалка. Това са прави си клюв. Ай, хора. Уй, лага. Не знаеш, питай, бе. Дръпни се. Гледай синджирите, бе. Чакай малко, Уй, дръпни назад. синджирите се държат така, че те да висят вътре. Не да се подпрат на дъното. Да се пълни обат вътре. Колко Иван, ще фанеш цялата картинка така. Той да му тя бръската са скъсала, бе. То се държи за пластмаса. Агана сенто, ето. Дори надолу. Как гледай го изпусна и поле. Това са полеца, лей. Те да я опона са. Чакай, не искаме, няма хванеш. Студено ми. Тройка ли ще си правим, бе? Не толкова близо. И по-там и въртите се изтече. Или по-там, че... Сега ще се пръска И в по очите. средата, бе. Иди навътре, бе. И слагава там. Тука! Давай. Пилай. Дръсна се за много силно. Върти там, бе, ние гледай. Добре. Бог дърво.
го.